Втората област в нашето тяло, където събираме най-много напрежение, ментално и физическо такова, е тазобедрената става. В следващата практика ще раздвижим тази част на тялото и ще освободим стрес, напрежение и умора. Започваме от детска поза. Докосваме палците на краката, отваряме коленете широко, ръцете са напред, отпускаме чело на пода, оставаме за 2-3 дълбоки дъха тук. Дишайте дълбоко през носа, издишайте през устата. Насочете вниманието си към дишането, към физическите усещания във вашето тяло. Долната част на гърба, кръста, тазобедрената става. Усетете тази област на тялото си. Още 2 дъха тук. Със следващото вдишване се изправяме на 4 опори. Стъпваме на пръстите на краката и избутваме таза нагоре в куче, гледащо надолу. В първото за тази практика, гледащо надолу куче, даваме краката на ширината на постелката. Коленете могат да са леко свити, таза високо към таван, плешки натискат назад, раменете са далеч от ушите. Пръстите на ръцете са разперени за една стабилна опора. Дишайте тук. С издишването десен стъпва до дясна ръка, ляв до лява. Йога клек, маласана. Лакти натискат коленете навън, длани пред гърди. Може да даваме леко ляво-дясно, само ако е приятно. Оставаме тук за няколко дъха. От тук поставяме длани на пода, изправяме се нагоре, стъпалата са успоредни, длани под колене, вдишваме на нивото на сърцето, хубаво изтегляме гърба напред, издишваме надолу. От тук ляв крак стъпва назад, ляво коляно на пода. Дишваме напред, издишваме, обтягаме десния крак и чело към коляно. Дишваме напред, издишваме, чело коляно. Дишваме, чело коляно, издишваме. Дишваме напред и десния крак минава в десния край на постелката. Може да отворите стъпалото, да минете на ръбчето на десния крак, така продължаваме да отваряме тазобедрена става. Завъртаме дясното коляно навън и с дясната ръка леко натискаме коляното навън, завъртаме се надясно. Дясното рамо е към тавана. Погледът е през дясно рамо. Следващото вдишване ще повдигнем дясна ръка нагоре и с издишването ще пуснем дясна ръка назад, зад кръста.
може да останем тук. Може да вдигнем левия крак и с дясна ръка да хванем лявото стъпало. Дясното рамо продължава да е към тавана. Освен, че отваряме тазобедрената става тук, отваряме гърдите, подобряваме дишането. Усукването е много хубаво за гръбначния стълб, за мобилността, за подвижността на гръбначния стълб. Още едно вдишване тук. Издишвайки, пускаме крака. Вдишваме дясна ръка нагоре, издишваме дясна длан на пода. Стъпваме с цяло дясно стъпало и сме завъртяни към късия край на постелката. Може да останем тук с длани на пода. Може да си вземем едно блокче и да поставим лактите върху блокчето, среден по трудност вариант, или най-трудният вариант да поставим лакти на пода. Изберете вариант, който ви е възможен, и ще останем още няколко дъха тук. Следете дишането, усещанията в тялото си. Усещайте как със всяко следващо вдишване и издишване слизате все по-надолу. Със следващото вдишване ще поставим длани на пода и ще се изправим нагоре. От тук десния крак с малки стъпчици отива в левия край на постелката. Свиваме дясно коляно и поставяме коляното на пода за гълъб. Под дясната страна на дупето, ако имате разстояние и дупето не ви е на пода, може да сложите блокче, одялце. Важно е да е на пода седалището. От тук дланите са около коленете, вдишайте. С издишването се отпускаме напред. Отпускаме чело на пода. Със следващото вдишване бавно се изправете нагоре. Длани около коляното. Стъпва ляв, десен до ляв. Куче, гледащо надолу. Малки стъпки от крак на крак. От тук, десен до дясна ръка, ляв до лява. Отново сме в дълбок лег, маласана. Дишайте тук, с издишването дайте длани на пода, дайте таза към таван, длани под колене, вдишайте на нивото на сърцето, хубаво изтеглете гърба, издишайте надолу. Десен крак стъпва назад, дясно коляно на пода. Дишваме напред, издишваме чело коляно. Дишваме, издишваме, вдишваме, издишваме. Дишваме напред и даваме левия крак към крайчето на постелката. Завъртаме се наляво и с лявата длан натискаме лявото коляно навън. Погледът е наляво през ляво рамо. Може да останем тук, може със следващото вдишване да повдигнем лява ръка нагоре, а с издишването да я пуснем зад кръста.
Може да останем тук. Или да повдигнем десния крак и с лява ръка да хванем дясно стъпало. С издишването пускаме десния крак, вдишваме лява ръка нагоре, издишваме лява длан на пода. Може да останете в тази позиция с длани на пода, може да си вземете блокче, поставите лактите върху блокчето или най-трудният вариант, лактите направо на пода. Изберете вашия вариант, оставаме за няколко дъха. Насочете внимание към тялото си. Ако някъде усещате напрежение, насочете дишането си към мястото, където усещате напрежение. Вдишайте през тази част на тялото. Издишайте през напрегнатата част. Вдишваме там, където усещаме напрежение. Издишваме напрежението от същото място. Следващото вдишване, длани на пода, изправяме се нагоре. Левия крак прави стъпки надясно и ще поставим лявото коляно на пода. Ръцете са около коляното, вдишайте с издишването, наклон надолу, чело към пода. Усетете дишането си равномерно. Ако има някъде напрежение в тялото ви, изпратете дъха към напрегнатата област. С следващото вдишване бавно ще се изправим нагоре. Добре, стъпва десен, ляв до десен. Куче, гледащо надолу. Дишайте тук, с издишването ще поставим коленете на пода и ще заземим таза. Добре, сега краката са пред нас и събираме стъпалата едно срещу друго. Хващаме пръстите на краката с ръцете, вдишваме хубаво, изтегляме гърба нагоре, издишваме наклон надолу. Дишайте. Следващото вдишване бавно ще се изправим нагоре. Вдишваме хубаво, издължаваме гърба. С издишването затваряме коленете и прешлен по прешлен ще поставим гърба на постелката.
Прегръщаме колене към корем, леко ляво-дясно кръста. От тук даваме ръцете в линия с раменете. Пускаме коленете надясно, поглед наляво. Внимаваме да не отлепяме плешки от пода, плешки остават на пода. Коленете стигат до където искат. Важно е плешките са на пода. Добре, дишваме център. Издишваме, пускаме колене наляво, поглед надясно. Вдишваме център, коленете към корем, прегръщаме силно коленете, залюляваме се напред-назад и се изправяме до последна седяща позиция. Благодаря, че бяхме заедно.